Добър ден на читателите и зрителите на Блиц. Намираме се в кабинета на главния архитект Здравко Здравков. Здравейте, архитект Здравков. Здравейте. Архитект Здравков, започваме веднага с един от най-горещите въпроси, които мъчи столичани. Кога ще бъде готов ремонтът на булевард Граф Игнатиев? Ремонтът е доста мащабно действие на Столична община за подобряване на цялостната градска среда. Директно към отговора. Разделихме проекта на два етапа, за да може да пуснем трамвайното трасе още ноември месец, а пък имаме желание в рамките на договор до март месец до година да приключим всички дейности, свързани с подмяната на настилките. Разбирам неудобството на гражданите, но ви уверявам, че този ремонт ще подобри качествено градската среда. Така че трябва да има малко наистина търпение, но графа ще изглежда по съвсем добър и европейски начин. С сменени настилки, с променена визия и ще очаквам после това да рефлектира и към търговските обекти, към партерните етажи и изобщо да подобрим цялата среда. Кметицата Фандъкова назначи контрол върху контрола, който контролираше фирмите. Достатъчно ефективно ли е така превенцията, която оказва Столична община върху ремонтните дейности на Граф Игнатиев? Аз ви уверявам, че всички сме ангажирани с проверки, включително и чрез наши партньори, които работиме, ние проверяваме успоредно с така задължителния надзор с строителните компании, но проверките са почти ежедневни. Вследствие на тези проверки, контрола върху строителството, качеството изключително е подобрено. На обекта има значителен брой работници предвид предстоящото лошо време и ви уверявам, че всички детайли, които се виждат, защото когато се работи, се вниква в много малки детайли по отношение на дренирането, по отношение на решаването на английски дворове, по отношение на решаването на шахти, много от тези детайли се взимат решенията в движение и именно този периодичен и текущ контрол, който упражняваме, води до там до намирането на най-добрите решения за това пространство. Кога, архитект Здравков, жителите на град София и гостите на града ще могат свободно да се разхождат по Граф Игнатиев? Нещата ще ги разделиме на две. Достъпа до спирките на масови градски транспорт и трамвай е ноември месец. А март месец ще приключи цялостната работа по графа. Работи се и по цялостната подмяна на подземната инфраструктура. Много е важно да се отбележи, че подземната инфраструктура в централна градска част е правена в периода от 1901 година до 1935. Огромни проблеми имаха хората, които живеят в това каре, защото водопроводите първо бяха с изключително малки диаметри, старите водопроводи, проблемите също и на канализацията, които бяха свързани както с малките диаметри, така и с вида на самите канализации. Извърши се една огромна подземна работа, която не остана видима, но важно е да се отбележи, че подобряването на качеството на водата и на качеството на водоотвеждане на цялата територия ще бъде значително подобрено. Не случайно колекторите, които се изпълняват по улица Иван Вазов, могат да се видят, те в момента са засипани, ще решат трайно решаването на въпроса с канализацията, както и водопровода на тази територия. Материалите, които използваме, са едни от най-добрите, тъй като критериите ни за водоплътност още при изработването на обществената поръчка даваха възможност да се изберат такива материали, които да изключат така наречените азиатски гранити, които са с висок процент на водонапиване. Тоест да не дадем възможност бъдещите гранити да водонапиват и да поемат влага, вследствие на което пък да започнат да се обрушват. Така че в момента се изпълняват около 50 000 квадратни метра настилки и една значителна част от тях в зоните на площадите с гранити. Да ви попитам веднага и за Александър Невски, паралелно тече и ремонт и там. Там кога ще приключите с ремонта? Ремонтите на там проектът ще бъде разделен отново на етапи, защото проектът предвижда пренареждане на паважната настилка в пространството на пред храм паметника. В същото време има и работа по тротуарите. Тази година всичките усилия се хвърлиха по оправянето на тротуарите около храма Свети Седмочисленици, около храма Света София, тротуарите по улица Московска. За до година пристъпваме към ремонта на следващите тротуари. Важно да се отбележи, че тротуарните настилки в момента са повече от 20 вида. Като започнете в карето около храм паметника и направите една обиколка,
ще установите, че там има повече от 20 вида настилки. С този ремонт, който ще бъде направен и може да се види как изглежда вече в градинката около Климент Охридски или пред кметството на улица Московска 33, може да видите, че качествено изпълнените тротуари с 8 см гранит коренно променят средата. Уверявам ви, че предстои подмяна на цялото градско обзавеждане, заедно с всички елементи, включващи лампи, кошчета, пейки, от изключително високо качество. Един от най-важните инфраструктурни обекти в София, това е метрото. Кога ще бъде завършен окончателно и третия лъч на метрото, архитект Здравков? И според вас ще се повиши ли културата на българина да ползва повече метрото и велосипедите, екотранспорта, а не да се вози по един в автомобил? Проблема с броя на автомобилите наистина е огромен, защото всеки ден в София се регистрират огромен брой, над 4-500 автомобила ежедневно се регистрират в КАТ. Метрото е единственият възможен вариант да развиеме масовия градски транспорт по такъв начин, че да накараме хората да слезат от личните си автомобили. През следващата 2019 ще се работи усилно за завършване на трети метро диаметър посока Овче купел. Предстои ни огромна работа, развитието на метро диаметъра посока Левски Г, а пък в момента изработваме изменение в общия устройствен план, което да обезпечи развитието на този трети метро диаметър посока улица Гео Милев и завиване по Претесен Йорданов, пред зала Арена Армеец и завой, който да тръгне по Цариградско шосе в посока Окръжна болница. Така че развитието на метрото ни дава тази сигурност, че когато подземният транспорт, правилно обвързан с наземния, предостави фактора цена и фактора време, хората ще бъдат провокирани да слезат от личните си автомобили. Затова е успорено с развитието на метрото, с визията за развитие на София, почваме да разглеждаме и наземния транспорт. Трябва да се разгледа целият този наземен транспорт като довеждащи връзки до станциите на метрото. Защото ви уверявам, метрото е основен генератор на развитие в града и квартали като Дружба, които доскоро бяха пренебрегвани от инвеститорите, или Сухата река, където доскоро не съм издал нито едно разрешение за строеж. В момента са обект на огромен инвеститорски интерес заради стоящите си наблизо метростанции. Също се случва и в Овче купел. Затова метрото като генератор на инвестиционна активност следва да бъде внимателно изследвано с целия наземен транспорт, така че не да провокира метрото хората да слезат от автобусите или от другите видове наземен транспорт, а напротив да провокира хората да слезат от автомобилите. Затова и концепцията ни за развитие на София, която приехме в Закона за устройство и застрояване на Столична община, да се даде една възможност в зоните на метростанциите да се увеличат параметрите на застрояване, като се даде малко по-голяма височина.